Казвам се Сандра и съм собственик на един от най-големите кулинарни сайтове в България. Всъщност аз превърнах голямото си хоби и най-голямото си развлечение в тинейджърските си години в своя професия. И изобщо не ми е минало през гъл, че ще се издържам от това и че ще бъда успешна с готвене. И майка ми, Бог да я прости, ми беше казала: моля те, не учи пиар в Софийския университет. Избери си професия, която ти е на сърце, избери си нещо, което ще работиш и няма да го усещаш като работа, т.е. ще бъде лекота за тебе. Така, хем ще изкарваш пари, хем няма да ти носи никаква тежест. И аз тогава погледнах и казах: това означава дрехите ми да миришат на манджа през цялото време, абсурд. И тя ми каза: спокойно, времената се менят, ти ще измислиш някакъв вариант, така че да избегнеш негативите на същата професия, но да я запазиш. Тогава нейните думи ми се струваха абсолютно нереалистични. Когато майка ми почина, тя беше автор и собственик на списание със същото име като сайта, с сестра ми бяхме толкова разстроени, единственият начин да излезем от тази предстояща депресия беше да работим или да се посветим на нещо приятно, което все пак е свързано с нея. И в началото сайта стартира като чувство на дълг към майка ми, да увековеча това, което тя е направила. Печатните издания масово започнаха да фалират, интернетът навлезе и сестра ми, бъдейки програмист, ми каза: спокойно, ние от това списание ще направим уебсайт. Никой не е правил такова нещо в България. Няма илюстриран кулинарен сайт. Ние ще сме първите, повярвай ми, ще направим фурор. И аз тогава погледнах сестра ми и казах: Мони, кой ползва интернет? Това беше преди много години. Тогава сестра ми се засмя и каза: един ден как ще се шегувам с теб за тази реплика? Факт е, че до ден днешен се шегува. Бях на 21 и все още нямах диплома за висше образование, имах един приличен английски и много страхове в себе си. И че в България е много трудно, че нямам никакви шансове да оцелея, камо ли пък със собствен бизнес и че няма да се справя. Изобщо не е вярно, че в България е трудно. В България е трудно точно до момента, в който промениш гледната си точка и смениш начина си на мислене. Не мисля, че в България е по-трудно, отколкото където и да било навън. Даже смятам, че е много лесно, защото в България сме много по-малко хора и съответно конкуренцията е много по-малка. И ако теб те е страх тук, въобще не трябва да си правиш труда да ходиш навън, защото навън конкуренцията ще те смачка, а тук конкурентът ти обикновено е твой братовчет или иначе, така че винаги в свои води е много по-лесно, отколкото навън. Ние ставаме все по-талантливи и все по-работливи. И генерално нямам нито една основателна причина да напусна тази държава. Единственото, което спира талантливите хора у нас да творят, е чувството на страх, че може би няма да се справят, което не е вярно. Един от любимите ми вицове е: двама души си говорят, един е много щастлив, другия е много нещастен и нещастният пита щастливия: какво взимаш, за да си толкова щастлив? Решения. И толкова простичко. Толкова простичко. Мечтата като дума е нещо, което стои в главата ти, но ти никога не реализираш. Не мечтая, аз си поставям цели. Това прави нещата различни. Повечето хора си мечтаят за къща с 4 спални, аз искам 4 кухни. Смятайте в такъв случай колко са спалните в моята глава. Но това е цел. Това не е мечта, това е цел. За мен България е дом. Изключително щастлива се чувствам. Чувствам се успешна и смятам, че мога още много да постигна тук, точно в тази държава.